се в нашото село. Айде тишина малко. Не съм за капалери. Кой не слуша тук заред? Бабите не са къпат за този ден. На този ден дял Димитър Меса, дял Димитър Шабанов, ще заприщи дьол долу, дето е зондата, един-два деня по-рано, на Бенка, да прави бенките. И на този ден са така по-ербат мъже, се върви от реката отгоре. Мъжете пият долу на кафенетата, по кръчмите пият и като се понапият малко, почват. Даваме един котел вино, ако къпете той и то. Ма не мога, ще го фанете, бе, ще го фанете, как не ме фанете? Народът се е разбрал, викат жените по-стари, аз го помня като дете. Двата бряга от тук, черно за народ, цялото село е взял. Почернял е бреговете за Никола Тетирков и на как е натача от баща и там, почернял с народ. Дода тия на мокрите натопени от кръчмите, като запанат, едните в дело ние отиват да ги бранат, айде и тях ги мучат в дело, ама имало и лобута имало. Стигало се и до бой. По-дъвтото ти като улучат някой горе в народа в тълката, в каменето го улучат този, като тръгнат по народ, решава да народ, тия го фанат, тутър, го. И ще го те бяха, той так го прегава горе, тия го фанат, тя в дело. Но баща ми е казала, дядо Златан, на всичко на Тараменджо горе, баща му. Той вика, се пия така, като го фанат, откъпат го. И ще ширят. И той да клекне така долу с шиширата, и каже, чури, да мокри, пак клекне. И че Еван Маньо се знаше за капа. Кои са си капада повече ти? То си имал... Най-много Еван Маньо. И тия като го фанат, стътят го в йога. И сестрите му и двете. Едното дърпат, ти топнат и тях. Ама страшна работа. Ама какво викат? Не дейте го не! Джордана му! Мокрите парите! Джордана с парите! Той беше търговец и да се пуска сега, през това време, докато са къпат ония долу, нагоре по дерето, нагоре, където по чиста водата, там ще се топат. Ето тук е вече топенето. Топенето на годениците, на младите невести. Идат кума, стария, сват, деверете, 10 души близки и нагоре тия ще натопат. Много ти здраве, от света баба си ти дядо и от свет натопат и па ще ги дарат чорапи, с кърпи, какво си се предложи ги назарат. Минава тази церемония с топенето, минава и на тия са по-хладили в дьола и викат, айде да вървим, че селото има тук, ето как са тия, имат топеници. На дете, което не е кръстен. Не се прави топеник, не са мери коса. Детето трябва да е кръстно, ако го кръстят с лятоска, на годин ще му мери коса. И се е казано топеник. Дали идва топението от топеник и името топеник, значи тутманик. Какви топеници направили? Топило се тутманика в благовино, се е топил и от това топеник, но може би от това, което са ги топили на дерето и оттам иначе са ги топили топеник. Айде да си рим, че ще има топеници от то, тук има равенията, там има годеница, там има малко дете да вървим, иначе следобеда на Господи. Било и много студено, че викаше мама, ако станелите им отгоре, петелки фанове. Петелки, значи лед. Отгоре фанове петелки. А не като не. Значи било е много интересно, много хубаво. Сега видях на Фейсбука, може би ще го видя.